Предупредителен протест в повече от 2/3 във висшите училища у нас. Той обхваща 44 държавни и частни университета от общо 51 в страната. Днес те не отвориха врати и занятия в тях не се провеждат. Прощавайте. Размерът на заплатите е сред причините, които взривиха буквално натрупаното напрежение сред преподавателите и ръководството на университетите. Председателят на съвета на ректорите заяви пред Здравей България, че действията им са заради липса на последователна политика от държавата по отношение на висшите училища през последните години. Сега включваме Лиляна Вълчева, председател на браншовия синдикат Висше образование и наука, с която да наредим картината и да видим какво означава днес няма да има протест, обаче остават синдикатите в протестна готовност. В кой момент тази протестна готовност може да се преобрази, да придобие образа на истински протест и недоволство на улицата. Здравейте, госпожо Вълчева. Здравейте, благодаря за поканата. Ние благодарим, че приехте. Благодаря и директно към вашите въпроси. Защо няма да има протест? Първо това да кажем. Защо няма да има протест? Точно с това заповядайте. Се каня да почвам. Протеста обявихме ние КНСБ и Подкрепа, а който е обявил протеста, той има и право да го отмени. Това е една дълга процедура, законова процедура. Това първо. Второ, преговорите пак ги водиме ние. Ги водиме не от сега, водиме ги всяка година, водиме ги от миналата година, декември пак имахме протест. И както каза Пламен Димитров на срещата в Министерството на финансите, тогава нямаше нито един ректор около нас. Няма нищо лошо, че сега идват, но нека да върват в правилните послания. Първо, 2/3 от висшите училища ние не можем да приемеме като някаква бройка, защото първо ние договаряме с държавата за държавните висши училища, а те са 33 на брой. Както чухте, госпожа Темелкова, повечето от цитираните висши училища са частни висши училища. Така че това от една страна не е много коректно. Нашата информация е, че от нашите държавни висши училища 2/3 има друг вид дейности. Едно висше училище организира общо събрание, на което ще се презентира от председателите на синдикатите какво е свършено до момента, какво е постигнато и ясно да кажат на хората, че протестите не се отменят, а се отлагат със срок до 30 юни, защото най-важният проблем за нас е да осигурим средствата за изпълнение на закона за висше образование, иначе се създава трудна ситуация с върховенството на закона и последиците от всичко това. Това от една страна. От друга страна, госпожа Темелкова каза за политиките във висше образование. И тук е мястото да я попитам, тя не знае ли, че е подписала договор за управление точно за политиките в областта на висшето образование с Министерство на образование и науката. И там стои подпис за всяко висше училище на ректор и на министър. Кой ги прави тези политики? Кой ги очертава? Едно объркано послание от нейна страна и в крайна сметка пак се връщаме към това, че няма достатъчно осигурени пари за изпълнение на тези политики. Ами нали за това говори висшето образование, нашия синдикат? Нали, освен за заплати, ние говорим за качествени критерии. Ние говорим за изключително много показатели, които имат пряко отношение към нашата работа. Така че призовавам малко по-внимателно да вниква. Тя е отскоро, аз се разбирам, има нужда да навлезе в системата, но е хубаво да говори и да слуша и тези ректори, които вече са на друго ниво. Сега, решен ли е проблема или не изцяло, защото в крайна сметка вие сте в протестна готовност? Какво още остава да бъде изпълнено от вашите искания, което е предпоставка да предизвика при негативен отговор протест? Да, така е. Само в две изречения да кажа, че първите преговори са успешни. Ще обобща за 2 дена 2 постановления. Намериха се 39 милиона, най-после бяха дадени на висшите училища. Намериха се допълнително 40,7 милиона. Предоставиха се. Хубавата новина е, че за академичния състав ще са осигурени вече общо средства за стъпка от 290 лева за всички академични длъжности от 1 януари. И още по-хубавата новина е, че за нашите служители пак от 1 януари са осигурени средства средно с по 200 лева. Казвам средно, защото всяко висше училище е на различно ниво средна работна заплата за служителите. Сега казвате първия кръг от преговори успешен, т.е. ще има още разговори. Да, точно така.
Вторият кръг, за него ни трябва малко Кога? време, защото Кога до 30 юни е срок. Разбрах. До 30 юни е срока. За да гарантираме обаче този процес, ние в петък и събота подписахме постановление с политическите партии. Без една няма да споменавам, все пак сме в избори. Не, дейте, да, моля ви да не политизираме разговора, да. Да, няма. Последната само водиме още преговори, но сме подписали споразумение с всички, които ни подкрепиха за закона за висше образование, с което да гарантираме, че тези средства няма да бъдат възпрепятствани повече. Госпожо Вълчева, последен въпрос, моля ви за кратък отговор. Връщам се на информацията, която изчетох за нашите зрители, преди да ви включим в нашия ефир, която обобщава, че в повече от две трети във висшите училища у нас има предупредителен протест. То обхваща 44 държавни и частни университета от общо 51 в страната и днес те не отвориха врати и занятия в тях не се провеждат. Това само за днешния ден ли става въпрос или подобна протестна демонстрация ще продължи и през следващите дни? Не съм запозната, не сме канени на тези срещи. Ректорите, които имат партньорство с нашия синдикат през председателите, не са информирали. Както се чу, вече Софийския университет даде друго, обяви друго, химико-технологичния друго. Имаме, пак ви казвам, информация за висши училища, в които общите събрания ще се съберат, за да чуят какво сме направили и какво предстои да правим. Ние оставаме в протестна готовност, но няма да има протести нито днес, нито в следващите дни. Трябва да договориме нещата, да ги преизчислиме, да осигуриме според нас приблизително малко над 180 милиона лева, но трябва да ги прецизираме. И ако до 30 юни това не се случи, протестът тогава с още по-голяма сила ще бъде реализиран. Но сега не. Да, благодаря ви много. Още веднъж, разбира се, следим протестната готовност на синдикатите. Ще проследим и в новините, кои са точно конкретните и университети, които днес не отварят врати. Дали това ще продължи и през следващите дни като протестна демонстрация. Лиляна Вълчева, председател на браншовия синдикат Висше образование и наука. Оставаме на протестна тема, уважаеми зрители, защото